Практическа английска граматика. Представиме ви най-новото пълно ръководство по английска граматика. Практическа английска граматика. В 790 страници сме събрали над 600 теми, които затрудняват хората, изучаващи английски език като ученици, студенти, готвещи се за езикови изпити, преподаватели. Ако сте допуснали грешка, тази книга ще ви помогне да разберете защо това е неправилно. Обясненията са дадени на български език. Граматиката е организирана като енциклопедия или речник. Затова с лекота ще намерите всичко, което търсите. За целта сме разработили секция «Как да търсиш». Тази книга ще бъде изключително полезна на преподавателите, които търсят по-ясни обяснения за трудни граматични въпроси. Разбира се, тя ще е полезна за всички, които желаят да говорят и пишат на английски без грешки. Това е една от най-продаваните граматики по английски език на издателство Skyprint. Коричната цена на продукта е 44 лева и 90 стотинки, но в момента имате възможност да я поръчате с 10% отстъпка за 40 лева и 41 стотинки. Най-лесният начин да поръчате е като натиснете бутона поръчка и попълните необходимите данни за адрес на доставка, телефон, лице за контакт. Ще получите продукта до 5 работни дни на желан от вас адрес. Заплащането става при получаване от куриера. Качеството на този продукт е гарантирано.